и наставлява Божия път. Амин. Сега ще... Стивън? Сега ми се иска пък аз да ви кажа как станах християнин. It's a great joy to be able to tell you that because it's the greatest work of the Holy Spirit. И голяма радост е за мен да мога да споделя това с вас, защото наистина Святия Дух извърши чудно нещо в моя живот. We sometimes rejoice when people are healed or a miracle happens. Ние понякога се радваме, когато хора са изцелени или когато се случи някакво чудо от Господа. But Jesus said the greatest miracle is that when a sinner is brought from a scrap heap to be a Christian that can worship God, that is the greatest miracle. Но Исус казва, че най-голямото чудо е грешника наистина да бъде изтръгнат от царството на Сатана и въведен в царството на Сатана. I grew up thinking that I was a Christian. И аз така израснах. Още от малък, мислейки си, че съм християнин. Like many people in England feel the same. Както много хора в Англия, те се мислят за християни. But it wasn't until I was 18 that suddenly I realized that I wasn't. Но чак когато станах на 18 години, разбрах, че всъщност не съм християнин само на думи. I met a true Christian and talking to him late one night, it was his